Тези ужасни смърфове! Трябва да има начин да намеря проклетото им селце. О, ти пък какво искаш? Негодник такъв! От кога обичаш прегръдки? Стига толкова прегръдки! Знаеш много добре, че мразя да пипам козината ти, бълхарник! Защо си толкова лигав от пълнолунието? Върви да досаждаш на друг! Храна? Хванахте! Аз гладен. О, сладко пухче! Аз яде пухче! Пухче много зло! Лапа ранена! Дивко лекува! Не яде, Смърф! Аз помогне. Нараняване лошо заведе при татко Смърф. Татко Смърф, ела тук. Дивко? Азраел! Ти не плаши. С мен Азраел добър. Лапа ранена, горко животно, трябва помощ. Дай да видя. Прав си, Дивко. Травмата му е много сериозна, но Азраел е наш враг. Не може да остане. С мен? Добре. Здравей, татко Смърф! Здравей, Дивко! Здравей, Азраел! Азраел! Смърфвайте се! Трябва да говоря с тях. Не се бойте, няма нищо страшно. Свиквам Великия Смърфски съвет. Той е твърде опасен! Ще ви изяде! Тишина! Азраел е котарак на Гаргамел, така е. Но е бил ранен и трябва да му помогнем. Така правим ние, но всички трябва да са съгласни.